В края сме на първата седмица от предизборната кампания за 51-во Народно събрание. Наш гост в студиото на медийна група Добруджа, Свилен Трифонов, водач на листата на Продължаваме промяната Демократична България за 8-ми Добрички многомандатен регион. Здравейте! Здравейте! Благодаря Трифонов за поканата. Това е първото ни интервю с вас. Открихте кампанията на Продължаваме промяната Демократична България в Добрич с водосвет. И тъй като е първото интервю, кажете ни кой е Свилен Трифонов. Свилен Трифонов на първо място е съпруг и баща на две деца. Надявам се добър син. На следващо място съм политик от 2017 година. Последователно съм бил член на Общински съвет град Плевен, заместник-председател. В 49-то Народно събрание бях избран за народен представител от 15-ти многомандатен избирателен район Плевен. Сега сте първи в листата в Добрич и трябва по някакъв начин да спечелите доверието на добруджанци. Започнахте с срещите през тази седмица, защото имате и един по-различен подход в тази кампания. Видяхте ли се с много хора? Какво ви казаха хората? Да, наистина, моят подход за правене на кампания е малко по-различен. Това включва множество срещи с отделни групи хора, с представители на всички общини в региона. Успях за това кратко време да обиколя цялата област по общини. Успях да се запозная с голяма част от проблемите, които хората ми споделиха. И установих, че областите в Северна България имат много сходни проблеми, които е добре да бъдат решавани чрез една стратегия за развитие на цяла Северна България, а не да се гледа като единични случаи в всяка една отделна област. Но, всъщност това сте го установил още когато сте правил такава стратегия, нека да кажем. Да, аз бях на път заедно с колегите в 49-то Народно събрание да създадем такава стратегия, която да вменим в правомощията на отделните министерства, да бъде изпълнена, но предвид несъстоялата се ротация, не успяхме да я реализираме и се надявам да получим мандат в 51-то Народно събрание и да я реализираме, тъй като смятам, че това е пътя за излизане от тежката ситуация, в която ние, жителите на Северна България, се намираме. Какво установихте всъщност във връзка с данните, които сте събрал? Ами, установих, че има огромен дисбаланс между развитието в Южна България и в Северна България. Сега няма как да влезем в детайли, тъй като темата е много всеобхватна и ако позволите в следващото ми гостуване тук, можем да дискутираме само по нея. Но да дам само един пример, за да акцентираме върху нещо. Например, в Южна България има много повече километри магистрален път, отколкото в Северна България. Това изключително много отблъсква инвеститорите и поради това е една от основните причини в Северна България толкова забавено да се случват инвестиционните политики, които иначе държавата планира да реализира. Но трябва да се обърне много сериозно внимание върху тези проблеми, за да може в един краткосрочен период да бъде създадена стратегията и съответно дългосрочно тя да бъде изпълнявана, като бъде преходна. Предвид политическата несигурност, непрекъснато сменящите се министерства, трябва това, което бъде започнато, да бъде продължавано от следващите кабинети. Вероятно, визирате тук и автомагистрала Хемус. Автомагистрала Хемус е един от най-големите проблеми на страната по отношение на пътната инфраструктура. Това е една от най-големите корупционни ями. Впоследствие тя се превърна в един тумор за развитието на Северна България и между другото днес празнуваме един много срамен ден, 50 години от стартирането на изграждането на автомагистрала Хемус. Не знам дали за още 50 ще бъде построена, ако се продължава по същия начин да се гледа на този... Ако продължаваме да правим избори през 6 месеца, със сигурност няма. Там има много сериозни проблеми. Те са свързани дори с проектирането. Аз като народен представител имах възможността да се запозная с много голяма степен с проектирането, с изпълнението на проекта. Има лотове, които въобще не е възможно да бъдат продължени. Те трябва да се препроектират.
това вероятно не се знае от много от нашите сънародници, но трябва да се казва високо шумно, за да може да стигне до всички и в един момент да се търси отговорност на тези, които позволиха, въпреки че липсва законно проектиране, да бъдат осигурени предварително средства. В медиите изтече информация, че само в последния транш около 60 милиона лева в турби и сакове по спомен са изчезнали и никой не знае къде са. До ден днешен е така. Казвате, че хората много ясно разбират какво се случва и не искат да продължава безвремието и безперспективността. Готови ли са обаче на тези избори да излязат и да гласуват, да повишат избирателната активност? Защото това е основният проблем сега. Хората много ясно разбират, че корупцията е завладяла държавата, зависимостите са завладяли държавата и по малките населени места те са силно оплашени, защото това, което аз успях да усетя и да разбера е, че голяма част от жителите на малките населени места са притискани от местните феодали, упражняващи там местната власт. Страхуват се буквално за хляба си и не изразяват свободно волята и мислите си и някои от тях или, за съжаление, продават гласа си, или са принуждавани да подкрепят една или друга политическа партия. Аз се обръщам към свободните граждани на област Добрич. Призовавам ги да чуят добре какво ние правим и говорим по време на предизборната кампания. Поемам личен ангажимент, че ще изпълним в голяма степен всичко, което успеем, ако получим кредит на доверие. И на 27 октомври е много важно да ни подкрепят с номер 26, защото всъщност това ще бъде гаранцията, че една група честни, почтени хора, които не са оплашени от това, което се случва в държавата, осъществяващи политическа дейност, ще защитава техните интереси и по най-добрия начин ще можем да материализираме това, което сега в момента говорим. Тъй като в противен случай ние ще позволим купения корпоративния вод да предрешат съдбата ни за може и за 4 години, защото не се знае каква коалиция ни гласят. Ако гласуват 2 милиона души и приемем, че ще се купат между 100 и 200 хиляди гласа, всеки сам може да сметне какъв огромен процент всъщност от вода ще бъде изкривен. И не знам дали ви прави впечатление, аз се обръщам към зрителите и към слушателите, че всъщност социологическите агенции много често бъркат резултатите и то на точно определени партии. И причината за това е една единствена, именно, че купения и корпоративния вод, те не могат да бъдат засечени при изготвяне на социологическите проучвания. Да, като юрист, считате ли, че са нормални мерките, които вземат сега Министерство на вътрешните работи, по сигналите, които са пуснати? За никого не е тайна, че бившият добрички депутат Иво Мирчев изкара списък с псевдоними. Елфите изкараха списък с по три имена. Действа ли нормално властта за разкриване на извършителите на такова престъпление? Не случайно пише, купуването и продаването на гласове е престъпление. Категорично властта не действа адекватно и не противодейства реално на това, което се случва. Дори да има някакви арести, те ще бъдат или разчистване на политически сметки между разцепилото се, да кажем, ДПС. Поне има сега един много нашумял случай с представител на Алианса около Ахмед Доган. Но няма да бъдат подведени под отговорност основните организатори на този процес, тъй като не знам дали има толкова наивни хора, които да си мислят, че заловено лице в заложна къща с списък от 20 или 30 човека всъщност е големият организатор и мозъка на тази зловредна за обществото дейност. Но това какво трябва да се направи? Прокуратурата трябва да влезе в ролята си. Прокуратурата трябва да се самосезира по всички случаи, за които са изнесени данни, най-малкото което е да извърши проверки. Освен това, полицейските служители и полицейските управления по места следва да предупредят всички лица, за които изтичат информация, но все още няма данни и доказателства, че има такива сигнали и да се въздържат от подобна дейност. Трябва да бъде засилено полицейското присъствие в така наречените махали,
където преобладаващо са концентрирани хора, които са с влошен социален статус и са склонни за дребни суми пари да търгуват с гласа си. Обаче те, търгувайки с гласа си, търгуват всъщност с нашата съдба и с нашето бъдеще. По време на вашите срещи имаше ли такива намеци? Не, никога не е имало такива намеци, защото аз си организирам срещи, предварително уговорени с хора от нашите кръгове, с които евентуално плануваме срещи с широката общественост в населените места. И с мен специално няма как да бъдат водени подобни разговори, да бъдат отправени подобни, аз ги наричам, неприлични предложения, тъй като който ме познава, знае моята непримиримост и дълго времената борба, която съм водил с тези процеси, когато съм бил на избори. Вече съм доста пъти бил кандидат и смятам, че всъщност, справяйки се с този проблем, ние, това е първата стъпка да изведем страната от тази тежка криза, в която се намира. Но отново подчертавам дебело, нека всички да го чуят. Единственият начин е да излезем и да гласуваме заедно, обединени и консолидирано. Няма друг вариант, с който да се справим с това явление, тъй като след като правоохранителните органи бездействат или действат дотолкова, доколкото да вдигнат шум и да заблудят нас, българите, че всъщност правят нещо, аз ви уверявам, че не правят достатъчно и това, което правят, е наистина просто отклоняване на съзнанието ни от същинския проблем, който движи този процес. По време на срещите ви, неминуемо, хората поставят въпроси, които тях най-много ги интересуват. В Добруджа това е инфраструктура, пътища и водата, доставката на вода, безводието. Това, което за нас тук е традиция, е типично да нямаме вода, сега се получава за цялата страна, така че въпросът вместо да се решава, става още по-голям. Какво им отговаряте, когато срещате хора? Тази тема с безводието и пътната инфраструктура беше една от... Това не е една тема, те са две теми с много подтеми инкорпорирани в тях. Се занимавах много дейно в 49-то Народно събрание. По отношение на пътната инфраструктура, това, за което акцентирахме преди малко, липсва цялостна стратегия. Давам един пример. Когато се движим по един път, който свързва две населени места, в едната си част той се поддържа от областно пътно управление Добрич, в другата си част се поддържа от областно пътно управление, да кажем, поне сега сме тук, Варна. Пътя в едната си част е добре поддържан и направен, в другата си част е лунен пейзаж. Това означава, че няма взаимодействие между дори в рамките на една и съща институция с отделните подразделения териториални. Не е въпрос на пари, въпрос на организация. Липсва и организация, трябват и много пари. Но имайки една стратегия, имайки един пълен поглед върху ситуацията и то в цяла Северна България, както казах, ще е ясно каква сума за определен период от време трябва държавата да осигури, дали през европейски средства, дали с средства от републиканския бюджет, за да може този проблем да бъде решен трайно. Но тук има един друг огромен проблем, който съпътства всичко, за което говорим, и това е, че няма контрол. Прокуратурата не следи отклоняването неправомерно на публични средства и голяма част от тези пари, които понякога се отпускат за един или друг инфраструктурен проект, всъщност потъват незнайно къде. Те изчезват. Този пример, който дадохме с автомагистрала Хемус, е един ярък представител на тези явления. Връщам се към въпроса ви по отношение на водата и проблемите с водата. Да, факт е, работата ми като народен представител показа, че насякъде, където съм ходил, защото аз се срещам страшно много хора, показва, че този проблем е вече всеобхватен. И той има няколко основни компоненти. На първо място е, разбира се, остарялата довеждаща инфраструктура. ВИК мрежата е в окаяно състояние. Тя не е ремонтирана някъде по 50 години. Другото е, че климатичните изменения не са предвидени от никой до сега и всъщност те ще стават все по-задълбочаващи се.
И третото е, че няма никаква инвестиционна политика, която да е насочена към изграждането на нови язовири, поддръжката на съществуващите. Поддръжката, на която сега се имитира, всъщност е пак отклоняване на средства, защото не се прави качествено. И освен това, трябва да бъдат вложени средства в откриването на нови водоизточници. За щастие, България е страна, която има доста подпочвени води. Всъщност Добруджа е, мисля, че е най-голямото езеро подземно. Така че има варианти, но отново всичко това трябва да бъде обединено в една обща стратегия, защото всички тези елементи и компоненти, които обсъждаме от управлението на страната, са взаимно свързани. И не може нито един от тях да бъде изключен, ако искаме наистина да говорим за развитие. Да, но е редно вие, кандидатите за народни представители, да казвате каква ви е работата в парламента, а не да давате на празни обещания, защото вие сте законотворци в край на сметка. И това правите там. Законотворчеството е на преден план. С какви закони може да бъде обвързано? Ами, разбира се, че може да бъде обвързано всичко това, за което говорим, с санкции от Народното събрание, тъй като съгласно Конституцията на Република България, България е република с парламентарно управление, т.е. това е най-висшия държавен орган на управление, и когато има желание и когато има разбирателство, може да бъдат инкорпорирани в сега действащите закони всякакви стратегии, планове за развитието, и те всъщност се опитват някъде да се правят, но много некачествено, много нетрайно и много непостоянно, тъй като за да бъде създаден такъв механизъм, за който говоря, всъщност най-трудната част е да съберат достатъчно наброй експерти във всяка една сфера и знанията на тези хора да бъдат обединени. Защото народните представители дават законодателните предложения, дават самите предложения, но всъщност тук става въпрос за обединение на един огромен екип от хора, и беше започнато всъщност да се работи в тази посока, но, както казах, несъстоялата се ротация просто унищожи това, което беше свършено. И една администрация, която да не се сменя през 6 месеца, да остава трайно да си върши работата, доколкото компетентни са. Оптимист ли сте за резултата от тези избори, защото не е тайна, че всички говорят вече за избори през април? Аз съм оптимист дотолкова, доколкото смятам, че с поведението си и в 50-тото Народно събрание, и сега в предизборната кампания, ние ще убедим десните, свободно мислещи хора да излязат и да упражнят правото си на глас. Ако е необходимо, и март месец ще отидем на избори, но в крайна сметка отново трябва да напомня, че всичко това зависи единствено и само от волята на избирателите. При една много висока избирателна активност съм оптимист, че ще има трайно управление на страната, което ще бъде при ясно очертани условия и без компромиси, за които не са ни делегирали права избирателите да правим. Свилен Трифонов. Бюлетина номер? 26. Преференция? 101. Парламентарни избори. Купуването и продаването на гласове е престъпление.